Здравейте хора, тук аз съм Мастер. Аз съм Мастер Гейминг и не снимаме на Майнкрафт. Та, започнахме версията на 1.9. Да, тия, които не знаят, вече излезе версията на Snapshot 1.9 първа е 1. Значи, че почти свършиха нещата. А сега ще ви покажа някои интересни неща за Snapshot, които може би не знаехте. Трябва да направя повече такива. Трябва да продължа. Аз съм с Texture Pack. Дори да не става за тази версия, пак можеш. Но така да продължа. Тук набързо си бях поедисал една броня. И дали това е готиното? А не знам дали може да са... Не. Вече съм цял дракон направил. Така може да се направи дракон сет. Да, махнем след това плюсче също, които не знаеха. Но да продължа. Тей. Идваш. Това е първото нещо, което се бях сетил за Snapshot-а. Мисля да сложа елитрата ето тук, но за жалост не можеше. То все готино изглежда така. Трябва да продължа с първото нещо. Това нещо е Churros Club. Нека сега задълча да не умра. Трябва да няма флеер по-лек. Не знам. Добре, те са нещо като ендърперлите. Но се фармат доста лесно. Изяждате ги и те ви телепортират на определено място. О, това е много звук. Да, в 1.9, както може би много хора не знаят какво се прави точно тук. Ами то да кажа, че има различни звуци. Например, като ми. Ето, например, да мърда ябълката. Или да махна това. И да го сложа и пак си има звук. Нищо, което иска да направя с броната. С ябълките, ама ябълките после. Тъй. Аз ако направих толкова много с просто файтера или там като сега. Да се едно, просто да си енчатнем. За малко трябва да стана на... Аз да направо си бях взел такива. Ще се готвим, ако пак не показваха легенди. Много по-бързо падат вече. Падат се забавно. Няма да показвам всички неща. Само ще покажа преди да е готова тази версия 1.9. Само ще покажа какви неща са включени. По-скоро най-важните. Да сложа. Първото нещо е менива, което е с XP, се менва, по-скоро реперва. За бъдеще трябва Frostbite. Не трябва да. Обичам да е нощ, вече ще направим само едно нещо. Един точ. И ето. Да махнем. И преди това да взема бутилки с левеле. И ще ви покажа. Скачам. То почти нищо не ми взе. Добре, сега ще ви покажа. Да. Нещо с пупушките. То залетява водата. Ето, просто Walker 2. И я залетява. Може да се вземе тялото някакви секунди и се маха този ефект. Стига сте далече от това. Но иначе това общо с тази броня исках... Не разбирам само защо не оставя на половин. Ами, има ли такава още нещо? Когато арморът се хаби някъде към половината, а и тези неща спадат надолу, докато не се щупи армора. Това е много гадно. Нещо по-странно, сега ще ви покажа. Скачам, взимаме половин сърце. Така правя.
Как половин сърце? Защото е армор ли? Та нещо много с елитрата, толкова което ще има и накрая. Но сега това те са най-важните. Тая броня вече не ми трябва да се прибера. Водата, това, тия. Да започнем с енчант ябълките. Това ми е най-доброто нещо. Защото те са вече по-опнати, ама някои неща са се махнали. Ето, например, изяждам една и показват цели 8, а и без това отгоре така ви показват енчантите. Пък сега имате цели 8 сърца, което е страхотно. Сега гледайте какво прави. Еми, ето виждате, и така като си изядете още една, пак също. Ето виждате, Regeneration преди беше малко по-голям. Това беше също, това беше май същото. Не се спомням много добре, ама това беше жълто сърце. Те голда напалки са доста готини. Ще покажа повечето неща общо взето, за всичките неща. Тия двете книги са, които ви падах. Проста и това, още нещо. Там, лендинга. Това е Ендрода, което взима нещото, по-скоро ефекта на торча. И става също торча, ма облучва светлина като торча. Чакайте малко. Може така иначе, ама... Ендрода може да стои във въздуха. Това му е готиното. Ето. И е интересно това да се празва. Същото нещо е щитът, който лесно се прави, преди не знаех. А те, които не знаеха как да предпочим на другата ръка, натискате F-то и ви дава другата. Ето. Виждате. И тъй. Общо взето, снапшотна, по-скоро пълната версия 1.9 наближава и то почти свърши. Както е на GameMod, да ви покажа още едно интересно нещо. Може да си го знаете, но... Ето това... Ние ще си ги видите как се правят, но иначе ще ви покажа повечето неща. Аз ще взема някои неща на GameMod и аз пак на Snapshot. И после ще взема един Redstone Torch, който ще ми трябва. Шълкър. Един меч. Тия стрели ще ми го покажа след малко. Infinity Flame. Не. Feather Falling не е Protection. Death Rider не е Tons. Aqua Affinity Looting. Looting е добре. Всъщност не, изобщо не е добре. Ban of Artons. Много пак. Това ще стане. Няма да е много зле да го използваме. Това са повечето неща свързани с Ender. Сега ще ми трябва малко XP. Добре, сега ще да вземем повечето XP. Само да някой да не ми провали клипа. Отново. Тези сега добре. Ма все пак да се взема броната, защото тези неща ще ме скарат нагоре. Сега, освен почнаните, и ние падаме също бързо от Майнкрафта. Това е първото нещо, което ще ви покажа. Ще ми трябва Endstone. Той път няма само да има какъв Endstone. Хайде, тук ще ви покажа. Също тия чурус лентове правиш така и после така. Иначе може да го направите по още по-лесен начин. Тия чурус лентове ви дават чурус пол, който да телепортира. И като последно това не може да се поставя на Overworld такива блокчета. Става само на End блокчета. На жалост. Сега вземем нещо. Това не трябва, това ще ми трябва за следващото. След това, което ще ви покажа.
Добре. Мисля следващото нещо да е с лъка. И да е така. Добре. Сега, като стрелите преди това, има нова анимация на лъка, сега ще ви видите, ето, долу там, на хотбара. Това нещо е доста по-интересно, отколкото да се гледате лъка, почти нищо не прави. Ако сте така, нищо няма да видите, ама пак. Тази стрела, Spectral Arrow, преди това, да взимам малко блокчета, да ви покажа какво точно прави. Вие може да се знаете, защото тези снапшоти са старички. От много време са тези. Добре, сега да стрелим на един ком. Сега го виждате така, но и през блоковите също можете да го видите. Така че, например, ако е ваш приятел, можете така да си го стреляте. Може че ефектът е за много малко време и после спектрала изчезва. Да виждате как дървото порасва и ви дава още такива. И като го щупка цялото пада, и ви дава още такива чурос-фултове, които сега ще ви кажа какво могат да станат, като ги изпечете там, с фурна, се пекат там. Ще съберете едно такова. Този път гейммод, защото само там на гейммод, искам бързо да направя едно на снапшота. Но пак, аре, това лава. И така. Аре, така, нека да сложим. Аре, тук ще сложим. Вземем това. Като се спече, това става опет чурут. Който не знаеха, когато сложиш такава копа с лава, лавата идва тук и тя е много по-дълго и от това всичко останало. Но пак да продължа. С тях се правят ето тия, по 5 чурострода вече ви показах. Сега да го направя на AC, ама стига да няма идиоти. Тъй, 3. С тия 4, които сега това четвъртото. Сега мога да го спра така. Не. Ето така. Правите така и ви дава един purple блок. С него purple блок може да спрати и още. Чрез крафтинг тейбъла. Така. Но първо трябва да го направите на слабове. И после двата слаба така. И ще ви покажа сега как изглеждат блоковете. Те са нещо като пирамидските. И аз пък пирамидски арт. Преди това да го направя на Peaceful. Да сложим ето това. И сега ще ви покажа. Това е доста интересно, нещо като стълбички нагоре. Следващото е обикновения, който е като Marble, който е игра на Sonic мода, ще знае като Marble. А това са слабовете, които приличат на ето това. И с него можете да се строите такива неща, други. Така, разбрахте ма. И има още една-две неща, които ще ви кажа, които са още по-забавни. Но... мисля да взема по нещата, да сложа това, да не са празни местата, искам просто. Добре, лъка всъщност няма да ми трябва. Това нещо, което искам да ви покажа е Shulker. Това е нов моб. А сега... защото скачах. Сигурно. Сега ще ви покажа. Няма нужда да го слагате на този блок, ама може да си го слагате където поискате. Той прилича нещо като блокче, ама Iron Golem. Опа! По-добре да го бях сложил така. Той иначе на Peaceful може да се призовава, ама не е опасен тогава. Също опасен не само когато го направите на Hard Difficulty или AC Normal Peaceful. Мисля, че се махна да харта. Добре, той лесно се побеждава, но
Аз пък. Купра Ейси. Ето сега чакаме. И просто такива блокчета. Аз блокчета. Това нещо като Iron Golem, което може да ме накара да летим. Сега като се изкара, ета, ми дава Levitation, това е новия Potion. Сега да дойдем на стълбата. И има шанс да го предотвратите това, като го ударите с меч. Добре, това нещо ме мрази. Ето, естествено, че ще намразите. Да продължим нататък, защото вече не мисля за нас с тези шълкари. Ето, че тези неща имат и темпали. По-скоро не темпали, а такива замъци, нещо такова. Аз не ги знам, не съм влизал много пъти в тях. Това ще не те скабила. Та ще ви покажа и последният с елитрата. Чак сега ли се? Чай. Гаме, добре. То нещо ме недоска. Сега гледайте, махаме си бронята, али сега ще покажа щупените или леко щупените неща, какво правят. Пробилите ме. Ето и каш забравих. Durability 27. Но пушите. На мене беше по-различно. Мисля, че сега ще само на един гъс. Не знам сигурно като трепиш мобовете. Чакайте сега ще видя. Жалко, че имам много пак, защото... Не. То забравяйте просто. Аз видях в едно клип с XP, че са мен двата се поправят тия неща, ама сигурно то преди да дойдат тия да почувстват. Това е последният снапшот. И ако някой се пита защо, защото ще дойде всичката 1.9, и тогава ще е по-забавно в сървърите. Ай сега да се влече. Ето, виждате ли? Така става, когато изхъбя един стак XP. Преработвам ли са? Искам се да сложа мендик на тя. Frostwalker. Ще видя дали Frostwalker работи и на елитрата. Не. Работи само мендинга, пак работи, ама... Добре, да приберам всички останали неща. И да ви покажа нещо друго, по-скоро нещо ново с елитрата. Вече когато скочите, трябва да лесните спейсбара, но... Трябва да лесните спейсбара, за да излетите с елитрата, или по-скоро да го задържите. И когато кликнете е доста готино, сега ще ви покажа. И така. Аз самия скин мога да се направя на метало, но не искам. Когато сложа на метало, елитрата ще изглежда като на метало. Все едно е на метало, ама по-различно. И ще има такива едни същи неща. На двете части на елитрата ще има различни неща. Ето така, задържате спейсбара от начало. И после си летите с елитрата. Жалко, че са го променили, защото иначе ето durability не е много малко, ама ако го изкарча, малко ще ми е трудно да го изкарча, ама искам да ви кажа, че като го изкарча, по-скоро преди да го изкарча цялото, ще стане на durability 1, където вече не мога да летя и ще падам, докато не умра.
това е адски тробащо. Аз съм се пробвал в един такъв креатив. Така летях си. Правих с такива неща разни. Моят приятел ми каза за снапшотите и след няколко дена излязоха и снапшота с крила. Реших да ги пробвам и те ме тронаха адски много, защото когато им свърши durability-то, те са тук показват по-различни, все едно, че нямат айтеми, за да се зареждат все едно. И пробващо е, защото после падате и не можете да летите. И гадно си. Иначе пак, доста е забавно. Сега ще покажа един от последните, забравих последното всъщност. Сега. Сега седи. Добре, последното нещо е с Ендър кристала. Това е последното нещо добавено. Може да го поставите само на такива неща и на обсидиана. Ето така, доста е готино. Гадното е, че ви бият. Даже изобщо не ви бият демидж. Всъщност това всъщност... Аз също казвам толкова много всъщност. Доста е забавно, защото не ви бият демидж, вече мисля. Но иначе, якото е, че са добавени нови звуци и най-готиното, като направите така. Малко е гадно, но... да, последното нещо е с главата на дракона. Да кажа, че тя се печели, когато биете дракона, ама оригинален, преди да го биете на стара версия. На новата версия, като го биете, може да ви има шанс да ви западне и главата му, където няма durability. И като натиснете Shift и натиснете на нея, вече може да се слагат всички глави. Това си е доста готино. Якото са го добавили. Да. Още нещо, което ще да ви показвам. Да, ето Redstone Torch ми трябва. Главата също. Да сложа крилата. Супер! Как? Просто слагате един Redstone Torch тук и до него главата. И виждате, че тя се отваря и затваря. Това е доста готино, защото и докато вървите е същото. И с нея може да правите една статуя, която малко ще ви покажа. На по-стари версии главата на дракона, когато щупите, на мене ми се бъгваше и ми крашваше играта, ама сега се оправи нещо. Виждате, това е доста готино. Който не е забелязал, смених си скина. За мен той ми е по-хубав. Ще се направя едно на метал и ще е още по-яко на снапшотите. Скоро на 1.9 ще е още по-готино. Но сега ще стана на Game Mode да ви покажа статуята, как се прави. Най-важното е да си на новата версия или на Snapshot, ако преди да излезе. Сега ще ни трябва такива банери. Знаете какво е банер на такова? Ще ни трябва карпет, блак, то черно ни трябва. Друго, аз обичам с вълна. Ще ни трябва едно копче. Трябва ни такъв от камък. Ще ни трябват и ръчки. И последното е ето тук. Stone Swap. Дай. И ще строите, например, 2-3 блока си ги строите тия неща. Докато не започне така. И продължавате се тъй. Да го направите някъде дълго такова. Няма смисъл така да го правите толкова дълго. Стига да бъде чрез така, за да има място за главата. Врата малко да е по-дълъг. И така се слагат бутончетата. Можете така да се направите ръчките. Така може да се го пропуснете или тук да направо се го пропуснете. Няма значение, стига просто статуята да ви стане забавна.
трябва тук са 4 и такива две, ето така да го направите. Това е нещо като урок за статия. И за статия на Дракони ревю. Ето за това ще ви трябва такива карпет. Мисля, че така се казаха. Да, карпет. Така слагате. Друго. Тръчките можете да си направите така. С едно малки крилца отзаде. И бутонче така. И ще е доста забавно. Иначе последното нещо е още по-готино. Да сложите драконската глава. И още едно две неща, които мога да ви покажа. Които се сетех. Мисля, че на леда става. Малко ще го видя. Дали става. Слайм блока. Маха ли са го тук вече? Омага. Не, той беше май тук. Да, ето го. И ще ви трябва една лодка. Вече са 6 лодките. Аз се изберам когато и да е. Така. Трябва да е равен пътя, за да ви покажа. Вече, не са всеки двете, но се кара с напреде. Доста е гадно, защото вече може да се карате и на лед. Това е готино. Също и на слайм блоковете. Да не строя да търся място, за да го строя. Ще ги сложа тук. И също може и на слайм блоковете. Ето. И бързо и то. И тъй вече може да се карате. Яко, че не можете да вършите на обратно. Ма всъщност е яко, защото на сървърите може да се качат двама човека в една лодка. И тъй. Има и още някои неща, които и аз не знам как да ги направят. Ама има и Dragon Breed, нови Lingering Potion. Ще покажа някои от тях. Ето тия, например, двете. Аз хвърлям по много. Нещо ми се бъгва и сигурно заради партикъл с нещо там. Минимал ау. Да. Сега разбрах за какво не ги виждам тези неща. И като сте вътре, ви дава пошъна и ви го задържа. Ама иначе то става все едно, дракона го изхвърля от себе си. Сега ще ви покажа. Той иначе в новата версия. Сега да го измучим. Както аз смучам. Той е invisible. Всеки знае как да махне ефекта с едно мляко. Маха всички ефекти. Иначе това е общо взето много са стрелите и преди имаше много по-готини шилдове, но иначе този е готин. Тя ще покажа. Да. Малко е странно на тая дясната, ама... Иначе доста готино. Ето вижте. Има нова супа, има и нов Детрут, там нещо си. И тъй. Сега ще покажа и последното нещо. Дракона. Само да се оправи ленда, пак да не бъгясал там, да не падам от платформата. Защото е ужасно. Да само го направя точно, защото... Няма що. Сега ще ми трябва това. Трябваше чупят целият портал ли? Да не го интересува. Стига, бе. Сега сигурно от мой дъното. Аз се виждам, че не е правилно. Ама доста така са го направили, сериозно. Трябваше да го оправят преди да започнат тая
Къде? Версия. А, сега защото съм мърдам. Бе, това защото съм мърдам, ама... Как е? Как? Как? Сигурно защото е написал. Не знам, сигурно тогава не може да включи портала. Бе. Не знам защо, ама не става да вляза в фенда, иначе ако вляза в друг свят и открия енда, може и да стане. Да, знам. Иначе, не знам защо, ама не работи. Да се пробвам, може да е заради изпола изписка. Ако има нов дефицити, ще е страхотно. Добре. Ти ще пусни с мен. Добре, сега ще ви покажа последното най-интересно нещо за сега. Че вече ендърпелите може да се хвърляте и на креатив. Аз всеки си надалеч моите. А да, надалече. Ехе. Добре, всъщност да, надалеч си. Вече е готино. Тя платформа я направих набързо. Това са новите сидове, детворци, както винаги се слагат. Така, поронят всичко. Някой път, когато мога да такова с дракона, ще покажа готини неща. Тук вече колите са за наредени един за друг. Сега, ако мога да го направя това, което мисля, че ще искам, ще припадна. Защото това иначе малко трудно. Ето, че тук така. Мисля, че така започваше. Само искам да видя центъра му къде е. Да. Много дете. Малко е много така. То май малко по-малко трябва да е. Има и нови коне, които се спаунват много рядко. От тях може да вземате етия ендър кристалчета. Доста е забавно 1.9. Не знам хората защо някои хора не обичат да играят в Майнкрафт или нещо такова. Тя иначе си забавна. Трябва да знаеш като краеш или за как се играе и да знаеш. Но не знам. Само да се надявам. Сега знам да не ми провалят крипа, защото моят път сега лайт пак сигурно има нещо отпадно. Щал сега ще да бате. Добре, сега не знам как се прави този портал, ама... Да. Ще го килям ли? Как? Ужасен звук. Voice speech. Добре, сега имаме дракон, който се стои просто. И... който просто стои. Чакай, само... Си имаме два.
Идеална е. Макс 3. Тут все не мог. Сигурно нужно что-то написать. Так правильно. Это все no, значение без това няма да го използвам. Без това няма използвам това след тези лични материали. Но, иначе, доста е готино. Чакай. Сега. Пред това не се счита чисто, тук. Иначе може да се направи така скакулка. Това е бък, сигурно. Неговото ресурс на пакет. Краса или нещо там. Това ще го направя на АУ, че... Иначе няма смисъл. Виждам линкъринг положението. Иначе няма виждам къде дракони пускат духът. Там. Ще е много тъпо. И ако игра така в сървър... Ако ще направя такъв сървър... Дракони ще ма смирят просто. What? Малко странно стана. Той? Доста готини неща тук направиш. Ето виждат, това нема е нещо ново. Добре де. Запачвам да. Та, благодаря, че хора, че гледахте този клип и че имам поне някъде към 11 абоната. Пак ви благодаря и се надявам да ви хареса клипа. Тук малко странно стана с драконички. Сигурно ще го направя на версия. Ама да, нещо, не искам да имам такива бамясари дракони. Всъщност, преди да свърша клипа, ще направим скриншот. Едно, две. Сега ще видим какво ще стане, ако сложим тинто отгоре, по-скоро долу. Сега да гледаме да не бъга, Виждате ли? Той се счита, че са там дори. Все пак, откъде дойде този силвър фишо? Аз тия неща, какво съм ги направил? Къде съм ги взел тия неща? О, забравете. Някой друг път ще вода. Да, благодаря, че гледахте този епизод. Надявам се да ви е харесал и ще се видим на друг път и чао!